Ивайло Борисов по прякор Ториното беше задържан при спецакция на командосите от групата за реагиране и проникване на Главна дирекция криминална полиция. Ареста станал в апартамент в град Самоков тази сутрин. Ториното е един от най-приближените на Златомир Иванов Баретата и беше обявен за издирване през февруари миналата година. Дори се появиха слухове, че е убит. Явор Симов и оператора Николай Николов станаха свидетели на полицейската акция. Спецполицаите дебнали от няколко дена пред блока, в който се укривал Ивайло Борисов в Ториното. Те установили, че той обитава апартамент на свой приятел с прякор Веселото. Сутринта, когато Веселото излизал, командосите на криминална полиция го атакували при опит да се качи в автомобила си. Веднага след това проникнали в апартамента скривалище на Ториното. Информацията за него, с която разполагали полицаите от групата за реагиране и проникване, била, че е въоръжен и опасен. Полиция! Ториното спял с пистолет под възглавницата си и пушка с оптически мерник до леглото. При обиска полицаите намерили радиостанции, множество мобилни телефони и наркотици. Ториното е криминално проявен, има регистрации за кражба на коли, изнудване, незаконно притежание на оръжие и взривоопасни материали, както и за разпространение на наркотици. След успешната акция на групата за задържане и проникване към дирекцията на полицията, в апартамента на задържания Ториното беше открит и тайник, ето по тази стълба нагоре, където при евентуални проверки издирваният е могъл да се крие. По думите на спецченгетата, участвали в задържането, тайникът на тавана е бил пригоден за въоръжена отбрана. Ивайло Борисов беше обявен за издирване по обвинение за участие в организирана престъпна група, занимавала се с убийства и трафик на наркотици. За ръководител на групата прокуратурата обвини Златомир Иванов Златко Баретата. Полицията обаче продължава да издирва още двама от членовете й. Това са Антон Савов, Тони Мамата и Мартин Станков по прякор Рашо.